Здравей, Георги! Минаха 4 кръга от новия полусезон. Оборище е с 2 победи, 2 равенства и без загуба до момента. Как виждаш новия сезон? И предстои тежък матч с Марек утре. Какви са очакванията ти? Първо ще започна с изминалите матчове. Записахме 2 победи и 2 равни, от които заслужавахме със сигурност да имаме по-голям точков актив, особено първите 2 мача, които направихме 2 равенства. Срещу Банско не ни даваха поне 3 дуспи, едната беше не 100%. Да, в мача с Владая допуснахме индивидуална грешка, затова не спечелихме, въпреки че създавахме много повече положение на противника. Третия мач с Чепинци се представихме добре, на ниво, заслужена победа. Четвъртия мач видяхте също наистина много силен отбор на Кюстендил, който има амбиции за горната лига да се класира. Приятен мач, дерби с обрат 0 на 1, 2 на 1. За такива мачове играем и живеем. Предстои ни тежка серия срещу Марек, след това предстои Беласти и Хтиман. Това са първите отбори в класирането. Първия и третия, ако не се лъжа. Сега ще се види. Дали сме... Ние показахме с Кюстендил, че сме на това ниво, но дали ще мога да покажем, че сме над това ниво, което са тези отбори.